Казвам се Ганчо Ганчев, приятелите ме знаят като Гана. Занимавам се от ученическа възраст с изобразително изкуство. След като завърших бакалавърска и магистърска степен в Великотърновския университет, започнах да занимавам доста по-професионално с живопис и стенопис и в момента това ми е основното и най-сериозно занимание. Също така движа и галерия за съвременно изкуство в Велико Търново. За мен изкуството е наистина абсолютна свобода и е място, където намирам нови светове, нещо, което създава изключително интересни теми за разговори с хората, които срещам. Нещо, което може наистина по най-истински начин да докосне душата ти. И може би не мога да кажа, че е всичко, защото има прекалено много други неща, които са прекрасни, но е едно от най-важните неща за мен. Чисто като процес, докато рисувам, много често съм се хващал как мисля за абсолютни щуроти, дори за възможно най-битовите неща, които са твърде далеч от изкуството, но има едно друго нещо, което аз съм се усещал за себе си, и то е когато разбереш, че една творба е готова, защото ти винаги можеш да продължиш до безкрай да я работиш. И то е едно такова много гаделичкащо чувство, много приятно и много истинско, просто няма как да го объркаш, и за мен това не се случва изобщо често, но когато се случи е нещо като една светлинка и знак, че съм на прав път в това, което правя. Вдъхновение ми носи наистина всичко и най-вече най-малките неща, най-елементарните процеси, дори в най-елементарните процеси в природата, които ние често просто подминаваме. Ако щеш развитието на едно растение, как расте, умира, ражда се нещо ново, въобще той е елементарен процес, на който се крепи абсолютно целият ни материален свят. Също така супер много се вдъхновявам от работата на други колеги, на артисти, които са живели преди много години също така. И какво ли не, наистина човек може да намери вдъхновение за всичко, не само за изкуство, за абсолютно всичко, наистина абсолютно навсякъде, и не е нужно дори да го търся, просто да си отвори очите или душата поне. Ами това лято с Николай Петров Гло създадохме една доста голяма творба тук в Велико Търново на игрището на Американския колеж. И това беше една дълго чакана колаборация. Наистина беше изключителен супер кеф да се създаде това нещо. И също така имахме възможно най-много свобода, колкото може да желае един артист. Ние наистина направихме това нещо както го виждаме, както смятаме за правилно, и от реакциите на хората смятам, че се е получило и наистина съм доволен от това. Смятам, че не се прави трудно, когато човек застане срещу това, което прави изобщо, независимо дали е изкуство или не. Ако е искрен със себе си и с останалите, смятам, че е доста лесно, но трудното в случая е може би да си искрен. А когато си искрен, хората го виждат и го оценяват. Трудно е, когато се мъчиш да правиш нещо, в което не вярваш.
И при мен май не е, защото аз съм супер социален човек и даже понякога като работя в ателието си, ако ми доскучая, ако работя, например, цял ден сам, звъня на някой да мине, да се видим, или ако някой мине, се радвам супер много. Може би това е дошло и от работата ми навън, тъй като сме бачкали доста време на стени в публично пространство и там щеш си общуваш с много хора. И за мен лично не е важно, зависи от човека, но разбира се, всеки си има моменти и понякога е доста по-лесно да се концентрираш и да изкараш това, което искаш от себе си, когато си сам. Когато правя нещо, гледам да не нещо на платно, например, или на стена, винаги гледам да не е твърде буквално, тъй като бих искал зрителя да добави нещо от себе си и да не бъде подценяван, нали, да му дадеш всичко смляно на готово. И ми е много интересно всъщност как хората възприемат нещата и често пъти са ми казвали много по-дълбоки неща от всъщност това, което аз съм заложил в работата си, и точно това възприемане ме прави най-щастлив и общо взето от целия процес. Това е, може би, най-важният момент, когато творбата ми срещне друг човек, който я анализира и ми сподели всъщност какво вижда в нея. Отиват първо при най-различни като поколение хора. Много е готино да видя хора на моята възраст, по-млади от мен или доста по-възрастни да се вземат моя творба. Това е другия много важен момент при общуването между публика и творба, когато виждаш всъщност, че някой толкова много е харесал нещо, че всъщност си го взима за себе си. Хората не взимат нещо просто е така. То е ясно, трябва наистина да ги докосне и съм много благодарен, че се случва като цяло. Мисля, че няма конкретен образ, тип хора, при които отиват моите творби. Всички са прекрасни. Честно казвам, не съм усещал супер силен арт-блок, така наречен. Най-често разходки сред природата, разговори с приятели. Изобщо, когато се потопиш в ежедневието или въобще обърнеш внимание на околния свят и направиш нещо по-различно от това да рисуваш, нещо същото, което ти харесва, смятам, че човек много бързо рефрешва и отново може да влезе в крачка. Това е определено тема, която е от днешния ден, тъй като обмислям няколко различни проекта, които са свързани с различни монументални стенописни техники, по-класически подходи, като да речем мозайка. Това е нещо, което ми е изключително интересно да пробвам. И също така различни други видове изкуства, декоративни, свързани с керамика. И се надявам възможно най-скоро да стане. Това е едното нещо, което си мисля за напред, по-различно като материал. Мотивирах се от това, че няма точно такова място, което да позволява на артистите да преобразяват тотално пространството и да представят своята експозиция по начин, по който намират за правилно, и да правят временна намеса вътре в самата галерия, което е доста рядка практика като цяло.
Процесът е, така да се каже, подреден отпреди. Има си програма, която следваме, като в момента има потвърдили артисти за повече от година напред, което ни позволява да сме много по-организирани, позволява и на артистите да имат достатъчно време да създадат своите творби, тъй като почти всеки път, всяка изложба, която представяме, артистите правят нещо специално за пространството. И за бъдеще се обмисля съвсем скоро всъщност да пуснем отворена покана, чрез която да стигнем до артисти, които не познаваме, тъй като в момента работим с артисти, които са непознати и сме поканили. И чрез тази отворена покана ще можем да дадем поле за изява на още автори. Да се планира в момента не. Аз лично съм насочил изцяло енергията си към наратива. А и в Велико Търново е изключително трудно да създадеш толкова мащабно събитие, което има намеса в градската среда, тъй като градът е с изключителна архитектура, която е от огромно богатство. Затова и ние го провеждаме 2 години подред в новата част на града. Сигурен съм, че ще дойде момент, в който ще направим още едно издание, просто може би не сме го усетили все още, не сме го обсъждали, но това не е проект, който е приключил, със сигурност предстоят нови издания, но в момента моят фокус е тук и върху моите лични проекти също така. Ами на първо място да работят изключително много, да го правят непрекъснато, дори когато не намират смисъл, защото често човек се лута, губи смисъла, пита се защо го правя и така нататък. Дори тогава да не спират да работят, да слушат по-големите от тях, да слушат своите учители, да анализират много нещата, които наблюдават в други артисти, които вече са се доказали или просто са им интересни и просто смятат за добри и наистина да вярват в този път, защото когато си млад е малко трудно да си повярваш и си мислиш, че не можеш, например, да работиш с еди кой човек или не можеш да се стигнеш нивото му. Всъщност не е така. Много хора са постигнали много неща, за които дори не са си мечтали, така че всеки един млад автор трябва да мечтае супер смело, общо взето. На здраве!